Acer Predator, любезно предоставен от BT. Линк в описанието. Така. Здравейте, велики! Аз съм Джитро и това е следващия епизод. Но днеска имаме специална новина, т.е. вие знаете от миналия епизод вече как изглежда. Тук един слайгоман JRL влог се пише коментар. Ear. Значи аз съм ухо. Който и да е този, да си яде тупаника, че ще го прибия. Не можете да ми пишете, че съм ухо. Гадни хорица. Напишете го пак в някой коментар и вече няма да им видите ми клипчето ми. Ще се задоволите само с старите. Идиот! И то, с който ми написал този коментар. Затова този човек да си внимава, че да не го прибия. И това ще за епизода. Това че... Чао.